да бъдем в омагиосната система, дето искаш ли да участваш в клипване? Това е едно от омагиосната. Това също. Те влязат. Вижте сенките, хора. Вижте сенките. Пък птиците пастира. Няма се връща. Поне така, поне се изглежда. Не, да, вижди. Защото вече си е бяла. Здрасти. Здрасти. Защо косата ти е бяла? Дай на вие точка. Чайка, моля те. Това ще да в клипа. Отличица. Чакай, я пак направя монета. Този ефект ще става нормално. Вижте тази запънка. Запънката си оранжева. Оценките ми са бели. Вижте една се текстурирана. Снимай на яха ти. Все едно игра в видеоигра и аз съм това човека. Вижте, техните са пък пък ние не сме във водата. Небето е оранжево. Да! Къде си? Нормално. Там се разменим с това. Обърни се. Хей! Вижте! Искам да видя скейтборда. Вижте лайната! Казваме му. Сериозно ли бе? Бой! Телата съм бели. Всъщност това му отива. Сега е пълна. Лайната съм земяки. Лайна! Мене едно. Вижте. А вижте колипката! А вижте дърветата! Вой, тук има зелено, лилаво, оранжево. Дали, такива, как ми се? Розово, зелено. Не. Баба! Да, баба. Стените са черни. Спираме нещо. Не са боязните, си казваме. Ще ги смесим, нали се чудеса. Вижте, висока. Там тухлите. Там тухлите. Не, те са тук. Чакай, ето тухли. Аз снимам тухли. Ето ви тухлите. Трябва да си мисля.
в стурата вкъщи. Не, това е най-гла. Това е България. Вижте. Това показва, че сме в България. Обаче всъщност... Да, ще ви кажа какво е Русия. Ние сме в Русия. В Русия? А? В Русия съм, в Русия съм. Вижте, вижте, вижте. Вижте, Булзапком, вече е черен. Вижте, първата китайска роза. Толкова е грозна. Мали, като съм много буклука. Всъщност е червена. Червена, там се е червена. Вижте. Бакля. Не знаем. Идваме за теб! Въй, гривната ми всъщност е червена. Толкова е готина. Да. Ето ви. О, бушкото бахко, това е черно, това колко е бяло. Въй, човек! Виж дървото! Аз съм го видял, човек! А видяли му стъплет? Таблото! Това е моят пистолет. Всъщност е... Майначе, ако го боядисаме в тези цветове, ще бъде много по-интересно. Ще бъде много по-женско. Не мислиш ли? Да, и сега. Аз не те бърна. Това аз го измислих. Да, браво. Тук е черен. И не е черен. Черен? Да. Странно. Виж, идвам зънтите. Роката ми е извънземно черна, бе. Да. Ето го, пистолета. Ето ги! Ето го пистолета. Розов, така. И тръбичката машина. Ето му е и тубичката. Синя. И нали всъщност си отива. Ако... Всъщност си отива. Да, не, си отива. Мъже, то е зелен. С жълта катичка. Всъщност с нормалната панталона, само с сменяеми цветове. Тук очертанията са черни, тук трябва да са бели. Тук е такова бяло, вместо черно. Тук си е нормален цвят. Пустия съм. Сега го си надвиса, където е на пясък. Това на пясък е оранжево. Тук виж вратата на гаража. А, не, сега ще видя стъклото. Ники, ела да видиш чешмата. Да, Баладжиде. Не отиди и виж чешмата. Да. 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 Хора, не ходете в...
Не ходете в Русия, вижте какви... вижте какви странни неща продават. Да, върнем обратно, бе. Вижте какви странни неща продават в Русия. Много интересно е. Аз не мога да поляя там. Малко и от поляната хвана. Сега ще гледате моя клип без детайли. Нормално. Ако искате да е нещо. Ето. До скоро, приятели! Кажете какъв цвят не виждате рамата. Това ли сте? Толкова е синя. Нищо. Смахните, видите, сега го отпусни. Извънземно направо. Значи, това ли стане, че ще завърши клипа? До скоро, хора. До скоро. Това е последният път, който гледате магазин.